Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Кракра. Днес сме поканили за наш гост Филип Търпов, водещ на онлайн предаването Extra Cheese. Здравейте от мен, аз съм Християн Цветков и да започнем с въпросите. Къде даде желанието да водиш това онлайн предаване? Мисля, че самото желание е доста отдавна. Обаче, като че аз не съм човек, който да започне това нещо. По-скоро един мой приятел, който в момента не е тук и сега го прави сам. Определяш ли се като добър водещ? Да, аз продължавам да водя и да, мисля, че съм много добър водещ. Как е рейтинга на твоето предаване? Рейтинга е изключително слаб, който е много жалко. Понеже нашия рейтинг е 80 000, нашия е по-голям. Здравейте! Докато Филип е заед промотирайки предаването, аз ще бъда вашият водещ в този нов и подобрен вариант на Extra Cheese. През следващите няколко месеца ще продължим да правим това, което сме правили и до сега. Ще ви представим различни български медийни продукти от малкия и големия екран, както и от други източници като литература, интернет и така нататък. В случай, че ни виждате за първи път, няма нищо страшно. Вие сте с първи епизод на предаването Extra Cheese. Няма абсолютно никаква нужда да цъкате тук и да гледате какво сме правили до сега. В случай, че дори не знаете кой е Филип, няма особено значение. Помните ли златната епоха на интернет клубовете? Абе, нормално. Тилте сега. О! Центриновате. О, вземи на такъв гол. На! Но това време отмина. И днес клубовете са празни. Почти. Днешният епизод е посветен на носталгията по това време, както и на българската гейм култура, доколкото можем да кажем, че нещо подобно съществува. Сега се прехвърляме при Десо и неговата рубрика за български игри. Няма български игри. Си нещо трябва да има. В GTA София се разказва за криминалните прояви на Ал Пачино в квартал Младост. Да, правилно чухте, и те така му викат. Чарът е в малките детайли. Ал Пачино се качва в Лада. Звучи като начало на тъп виц. Играта е пълна с малки сладки бъгове. Примерно, повечето игри, като GTA, имат невидима стена, която забранява на играча да напусне предварително определената зона. Но за първи път виждам игра, в която невидима стена предизвиква задръстване. Да, забрави генгста бандите. Една толкова съществена част от Младост. Едно и признавам на играта, със сигурност представя адекватно живота в Младост. Трябва да подчертая, че това е само едно демо, третото поредно. Имаше и едно с дружба. Личи си, че поне на част от екипа им пука за продукта, който правят, но нещата им се получават доста бавно. На моменти има доза хумор. Панелките са добре направени и могат да си представя с времето този проект да се развие в цялостна игра. С всичките си кусури в играта все пак има някакъв чар и...
motherfucker! Май ни пратиха на заточение в бездната. Поне не сме сами. Show me what you got! Сега ще ви разкажа малко за едно изключително качествено българско гейм издание, което в последствие прераства в по-лайфстайл ориентирано такова. Естествено става въпрос за Gamers Workshop. Началото на Gamers Workshop е през далечната 1998 година, когато гейминг културата прави първите си колебливи стъпки на родна почва. По това време в България изобщо не можеше да става дума за нещо подобно. Купете новия workshop. Обърни И ние обратно. трябва да ядем. Обърни го обратно. Ето сега идва. Обратно бе, парцал. Що на обратно ли? По това време все повече и повече хора извън детска възраст започват да се увличат по компютърни игри, най-вече по току-що излезлия високобюджетен световен хит StarCraft, който беше главна тема в първият брой на Workshop. Списанието е започнало само като идея на едни млади хора и с минимален бюджет те в последствие успяват да направят нещо огромно. Казвам се Антон Дишков, като вероятно съм по-познат на повечето като думи. С две думи, аз съм Макс. Или Мрак, познат от workshop-а. Сетих се, аз съм Снейк. Продължай. Сашо Бакалов, ама така съм по-малко известен. Диан Димитров. По-познат на времето като Фриман. Workshop-ът не успяваше да пробие. Екипът по това време трябваше да се бори с две вече установени имена на пазара – PC Mania и Master Games. И двете списания имаха огромна вярна фенска база, обаче и двете списания имаха фенове, които търсиха нещо повече. Пичовете бяха решили да правят някакво списание за компютърни игри, защото нямало. Много ентусиазъм, много планове, изобщо една така много положителна заразяваща енергия. И остави другото ми взеха, че го направиха. Четох малко PC Mania, четох малко Master Games, но още с първия брой на Gamers Workshop си реших, че това е моето списание. Дебело, подробно, написано готино, с хубав дизайн и просто си знах. Това през цялото време беше нещо много повече от списание. Това беше някаква религия, наистина. Нито един от нас там, хората, които бяхме, не се чувстваше Бог. Това е истината. Тоест, ние в центъра на религията беше изданието. Не бяхме ние, беше въпросният трол. Така или иначе, тъй че да, ние сме си били армията на трола през цялото време. Аз до сега имам усещането, че ако тръгнем да правим пак нещо такова, тая армия ще се събере на ново. За разлика от останалите издания, Workshop-ът не се стремеше само да обогати гейм културата на читателите си. Те предлагаха и нещо повече, един уникален житейски мироглед. За повечето хора ни беше като хоби, за нас беше важно да казваме това, което ни е на сърце и да показваме това, което вярваме, че е истинско. Беше до голяма степен забавление. И не вярвам, че дори да пишехме мейнстрим или поръчкови статии, сега ще е нещо много променено. Най-много да бяхме изпутали още една година, да кажем нещо такова, но... Бъде срещах на улицата един пич, който ми каза, Копеле, ти ми промени живота и аз бях what the fuck, смисъл, с какво съм ти променил живота? Аз пиша тъпи статии, в които има простоти, каквито Филип ме помоли да не говоря много. Не мога, не знам, не мисля, че да постигаме нещо точно, което да промени живота на хората и от тази гледна точка не мисля, че сме имали някаква отговорност. Имахме отговорност за това да си спазваме сроковете и за това да бъдем смешни. За това да бъдем смешни, когато се налага, тъжни, когато се налага, емоционални, т.е. единствената ни отговорност, която сме поели пред себе си, беше да няма суха журналистика в нито един момент. Значи нас много пъти ни съветваха, че не се прави по този начин. В смисъл, не трябва да си много хардкор. Не трябва да задълбаваш толкова. Трябва да освободиш, дай да читате едни кратки стегнати статии с много, да събереш много игри, примерно много информация и така нататък. Това е правилният начин. В чисто икономически аспект. Обаче, ние искаме да задоволиме. Значи това, което примерно аз, Илян или който и да е друг от колегите би искал да види в едно списание за любимата си игра или за без значение за която и да игра, ние това правихме. Гледахме да дадем максимума и може би феновете, някой от тях не им понасяше. Работната атмосфера в списанието беше уникална и не можеше да се сравни с нито една българска медия.
Имаше гигантско натоварване. Мене са ме спирали ченгета в 5:30 сутринта, да се прибирам към къщи с колата. И викат, какво правиш по нощта по улицата? Аз викам, съжалявам, правих списание. Което е съвсем истинска историка. Значи как протича един работен ден в Gamers Workshop? Главният редактор, като един виден трезвеник, отива на работа към 1-2 следобед, сяда на компютъра, чете какво сме му качили, псувани, хранени, режени, редактирани. Чудили сме сега да правим Splinter Cell корица от шот на манекенка, които бяха две огромни цици, примерно в мокър потник, което беше стоварено отгоре и там Дойчин, един от най-добрите дизайнери, които мина, измисли как сам Фишър се подава между циците като татуировка. Примерно, ето ти история, на която сме си блъскали главата целия екип, сега какво точно правим. Общо взето през деня се цъкат здраво игри. Защото през деня се цъкат здраво игри. Това е веруюто. Неписаната 11-та Божия заповед. Всеки си играе нещо там, коментират се, ела да видиш тук какво става, кой каквото му е направил впечатление, споделя с останалите, това помага после при статията, нали? Да фиксираш акцентите, които са ти важни. Авторите в списанието не пишеха заради парите, които изкарваха. Не, че гейминг журналист в България по това време можеше да изкара кой знае какви пари от това нещо, а заради факта, че всички бяха закоравели фенове на гейминга и искаха да дадат нещо уникално на българският играч. Тоест мисълта ми е да бяхме мега комерса, да пишехме с прости изречения, да имаше на по 3 страници шотове и по 2 абзаца текст, т.е. да се бяхме подали на всичките потенциални модни течения, които са били по това време, workshop пак нямаше да го има. Така че поне оставихме нещо значимо и не се подадохме много на модата. В смисъл, подадохме се до някъде. Това с манекенките още трябва да поднесем публични извинения някой ден, ама и това ще стане. Мисля, че Дъфър беше казал нещо много правилно. Срещнали се, той разказваше така един лав. Срещнали се двама приятели, отдавна не са се виждали. И единия пита другия, нали, с какво се занимаваш в момента? И той към и гейм журналист. И той каза, аз какво си изкарваш прехраната? Едно интересно нещо, което правеше списанието много лично и близко за читателя, беше лайфстайл секцията. В нея, освен обикновени неща, като ревюта на филми и музика, имаше и редакционни, тестове, дори и кратки хорър истории. Специално редакционните винаги ги пишех в последния момент. Значи това е нещо, което винаги съм писал в последния момент. Не знам как е в другите медии, другите главни редактори или изобщо хора, които занимават с това нещо. Но аз изчаках до последния момент да ми дойде някаква муза и някаква тема, за която да пиша. Защото най-лесното е да кажеш: здравейте, пичове, в този брой ще видите това и това. И там да вкараш някой лав, някоя шегичка и нещата. Обаче винаги ми се искаше редакционно да... Не винаги се получаваше, нали? Не го твърдя. Но имаше случаи, когато като ме удари музата, някой даже си ги харесвал. Има няколко редакциона, които си ги харесвал, да. Екипът на списанието предлагаше много възможности да бъдат опознати от своите фенове. Веднъж дойдоха едни фенове и ни доне така, позваниха на вратата, аз отворих и те ни подариха една табела "Душевно болни хора". И казаха, когато я видяхме, сетихме за вас. Свалихме и ви я носим. И ние окачихме на една от вратите отгоре, дори на някои от клипчета я има. Видели сме. Така че тя не беше трудна връзката с нас, просто абсолютно всеки, който искаше, мога да дойде. Какви ли не хора са идвали, много често идваха хора с бутилки. За съжаление, бутилките не оставаха дълго пълни. Примерно Симо, въпросният Симеон Чешмеджиев, Штрайка, той така дойде. С една бутилка, спомнях, че беше някаква скъпа ракия или беше нещо такова. Да, много му се зарадвахме. Една от тези възможности беше и Gamers Workshop Movies. Въпросните клипчета обикновено включваха кадри както от ежедневния живот в редакцията на списанието, така и от постоянните срещи на екипа в разни барове, където преобладаваха алкохолизмът и доброто настроение. Едно изключително важно нещо в историята на списанието са неговите фенове. Интернет форумът събра на едно място едно изключително огромно и вярно комюнити, което диша и живее до ден днешен. Ако беше просто едно мъртво издание, в
смисъл, Егоист беше много култово издание, примерно, ама в момента няма някъде, където може да кажеш, тук се е събрала фенската маса, която помни Егоист, няма такова място. Затова армията на Троя има там в момента, в форма на фокплей. Хардкорите не можаха да ни простят, когато започнахме да правим по-комерциално. Направихме лек комерциален завой с идването на DataBG. Много критики, много хейт се стовари отгоре ни тогава, но няма как да обясниш на хората, които просто седат, те са едни потребители, няма как да им обясниш всички трудности, през които минаваш, да им обясниш защо едно нещо се налага да бъде направено и така. Те просто не разбират, пък и честно казано не смятам, че искат. През годините екипът премина през много проблеми, но винаги намираше начин да се вдигне на крака. Проблема на workshop е, че нямаше реклами, нямаше реклами, защото нямаше кой ходи да ги търси. Сега какви са причините за цялата тая работа? Това беше проблема и на Форплея в последствие, просто очаквах от нас, че като много елитарни пичове, които са отворени, които могат да пишат и които могат да приказват, може да ходим да търсим реклами. Истината е, че това просто не става. Просто workshop наистина беше нещо много хубаво, нещо много различно. И имаше хора, които го оценяваха. Един от тях беше Алекс. Алекс е човек, който има всичко на света. Много различен човек, много особен, много изключителен човек. И човек, който задели една много сериозна за това време сума. И както той беше казал в писмото, ако ще и само един брой да има още. Общо взето, много дълго време аз лично намирах така за себе си вътрешна енергия и сили да продължа да се блъскам и да се боря с реалността само заради него и заради това, което направи, защото не исках да му, поне за себе си, исках да му подаря повече един брой. И те станаха после много за щастие. Нали? За съжаление, през 2008 година късметът на екипа изтече окончателно и workshopът затвори врати. Малко след това го последваха и всички останали списания на гейм тематика. Основната причина, поради която Gamers Workshop спря да излиза, разбира се, е пазара в България. Просто за гейминг в България няма как да говорим. Всеки си сваля нещо от замун, да не му харесва, сваля следващото, така че гейм журнализма не си върши пълноценно работата. Аз знаех, че не ще свърши. И истината е грешката, която отчитам дълбоко в себе си сега вече, нали? Като мина време, че не се оттеглих много по-рано. Трябваше. Това се случи, че workshop-а дълги години беше на нулата или около нулата, или под нулата, или малко над нулата. Но в един момент хората, които даваха парите, установиха, че не искат да го правят за престиж и аз напълно им влизам в положението. Истината е, че в тези времена workshop-а можеше да бъде много печеливша медия. Ама не стана. След като списанието умря, екипът се премести да пише статии в Games.bg, но след и този неуспех, авторите създадоха лайфстайл порталът 4Play.bg. Умря workshop-а, известно време бяхме в безтегловност, както казах, работихме в Games.bg. Не мисля, че свършихме кой знае колко добра работа, честно казано. Просто, може би всички бяхме малко разстроени от краха на workshop-а и всичко останало. Изкочиха нови оферти, роли се 4Play и така. Абе, workshop беше голяма работа, пичове. Това е истината. Сега дойде време за рубриката с въпросите, която се казва рубриката с въпросите. Тя ще даде възможност на вас, тримата ни зрители, да участват в епизод на Extra Cheese. Вижте този шот. Както всички знаем, нашият приятел Филип е познат още като Шейд. И от тук логичният въпрос. Кой е този човек на премиерата на тази годишният VIP Brother? Какво иска? Какво се опитва да ни покаже, каже или докаже? Защо не сме му давали нищо, а той ни прави реклама? Вашите отговори можете да изпращате под формата на видеофайл с дължина не повече от 15 секунди на нашия имейл, чрез Docs, чрез популярен сайт за видеообмен или чрез смартфон апликейшъна Tout. Клиповете, които изберем, печелят правото да участват в следващият епизод на Extra Cheese, както и Филип да ги черпи бира. Помните ли времената, в които най-лесният начин човек да се здобие с някоя нова игра беше да си я купи на пиратски диск от Славейков? С появата на торент тракерите това време отмина, което естествено е напълно разбираемо.
все пак можем да кажем, че имаше някакъв чар в това да си обикаляме сергиите просто и да... Да, чуем. Какво говориш? Не си прав. В смисъл? Ние все още продаваме игри. Искаш да ми кажеш, че в 21 век все още има бълъци, които си плащат за игри. От време на време. Но вие какво, предаване ли снимате? Да, снимаме предаване на тема носталгия по българските игри, по игрите изобщо и такива неща. Че няма ли по-смислени теми за снимки? Ябълки? Не, мерси. Не, на мене дай. Това беше всичко от нас за днес. Остава само да си отговорим на един въпрос. Какво говори всичко това, което научихме днес за състоянието на българския гейминг?